Една свещичка запалена в Витлеем грее във всяка църква, във всяка душа и прави хората по-добри и ги извисява, защото се е родил Божият син. Блага вест, музика Пламен Велинов, текст Галя Жекова, изпълняват Деян и Бойко Неделчеви. Режисьор, оператор на клипа Георги Илиев. Старинен храм, свещ до гарята, лек камбанен глас, чуй трепти над нас. Blaga vest, ime Krista.